отново много силен мастер от ЦСКА. Как видя двубоя? Труден матч. Трудно влезахме в матча, малко се изморели. Видя се, но второто по време, така че мисля, че взехме инициативата в наши ръце и излезахме благополучно от матча. И ти как се чувстваш след толкова дълго време извън терен? Имам болешки, ама ще ги оправим до следващия матч. Като кажете, готови за финала за купата, това ли е голяма трица? Както правенството, така и купата, за на всеки матч е важен, много важен матч няма. Играхте три мача, като случайно трябва с ЦСКА София. Искат починената отбора и като се бори реално с пишата, преди това се бориш за купата, но сега не успява да направи качката на горе. ЦСКА не искам да ги коментирам, не е редно мисля, че защитавам друг отбор в момента, така че ако искате да ме питате за нашия отбор, ЦСКА не искам да ги коментирам. Много равностойно. Мачовете в частицата са изключително равностойни. Отборите извън топ 3 победиха този кръг. Ами слаби мачове няма, това е хубавото, че дано и по-силни мачове да има. Всеки дано първенството ни става по-силно с всеки изминал матч. Задавам се от чужбина, искат впечатлението като цяло първенство, което е нов формат, вече поигра няколко мачове в него, както вече казах, и доста силна франчайзица. Ами, вижте какво, още те първа ще навлизам в нещата, че дълги години не бях тук. Малко съм изгубил от футбол и от всичко типично нашия футбол български, но има много фактори, които не ми се коментират. Да приемам, че в един я си примерно, но лично аз няма да го коментирам.